Екипът на Колела и Automedia бе единствения български представител на закритата презентация на новата Dacia Duster в Париж. Второто поколение на бестселъра ще дебютира официално на автосалона във Франкфурт на 12 септември. От появата си през 2010 година, Duster се е продал в над милион бройки. Създателите му се надяват втората генерация да продължи в този дух и затова са запазили основните черти на автомобила – грубоват дизайн, отлична оф-роуд проходимост и атрактивна цена. Но към това са добавили и множество нови технологии, които до момента липсваха. Разговаряхме с Лоренс Ван дер Акер, вице-президент на Renault и Dacia и един от тримата най-влиятелни автомобилни дизайнери в света, за очакванията към новия Duster. За първите 7 години от живота си, Duster си спечели доста верни почитатели. По-трудно ли е всъщност да се промени успешен модел, отколкото неуспешен? Сериозно предизвикателство е, разбира се. Едно нещо е да създадеш кола от белия лист, като първия Duster, и съвсем друго да направиш заместника на един феномен. Защото Duster се оказа изключително успешен. Затова искахме непременно да запазим този емблематичен вид на колата, да запазим нейната ДНК. И затова тя веднага се разпознава като Duster. You can see that we've touched everything, every single part and piece of the car. Но ако погледнете отблизо, ще видите, че сме променили всичко. Добавени са много нови технологии. И мисля, че тази комбинация от един изцяло нов Duster, но на цена, която си остава достъпна, ще бъде много успешна. Популярността на SUV моделите, особено по-компактните, непрекъснато расте. Можем ли да очакваме по-малка сестричка на Duster? Вярно е, че SUV пазара преживя невероятен разцвет в последните 10 години. Duster всъщност бе един от първите модели, които извлякоха полза от този феномен. Сега, преди всичко, той трябва да продължи да си върши работата, а ние ще помислим много сериозно за разширяване на семейството му, ако изникне такава възможност. В началото Dacia бе планирана най-вече за по-бедните, развиващи се пазари, но сега тя се продава много добре и в страни като Франция и Германия. Това накара ли ви да промените оригиналната дизайнерска философия за марката? Всъщност не, защото хората се интересуваха от Dacia и от дизайна и тъкмо заради това, което те представляваха. Защото те предлагаха мобилност за хора, които до тогава обикновено бяха принудени да си купуват употребявани автомобили. Това, което виждаме днес, е, че много различни един от друг клиенти купуват нашите коли. Затова мисля, че Dacia е много жизнеспособна марка. Хората харесват простотата, достъпността и надежността й. Трябва да съхраним това и да добавим нови технологии и страхотен дизайн. Тогава ще видим пълния потенциал на тази марка. Вие отговаряте за две различни марки. Как правите така, че Dacia и Renault да не се конкурират помежду си като дизайн? Много просто. Ние имаме ясни стратегии и за двете марки. Dacia е много германска по дух, Renault по-латинска. Dacia е прагматична и рационална. Renault е емоционална. Dacia е корава и надежна. Renault – чувствено. Кои са главните предизвикателства сега пред Dacia, като дизайн и технология? Да очакваме ли електрически Duster, например? Много бих се радвал да имаме електрически Duster по пътищата още утре. Стига цената да бе правилна. Това е едно от главните предизвикателства пред Dacia. Всеки трябва да спазва новите регулации за парниковите емисии. Ние ще работим много усилено, за да го постигнем и можете да ми повярвате, че първата наистина достъпна електрическа кола на пазара ще е именно Dacia. В
Вашият колега от Jaguar, Ян Колън, наскоро каза, че колите с автопилот ще отнемат целия чар и характер на автомобилния дизайн. Какво мислите вие? Смятам, че възходът на самоуправляемите автомобили ще е голямо предизвикателство за дизайнерите. Но не мисля, че хората ще спрат да шофират. Шофирането е приятен начин да си прекарваш времето, но повечето от нас не биха искали да карат през цялото време. Така че очаквам да се появят много модели, които ще са все така приятни за каране, но ще могат при нужда да се управляват и сами. Трябва да помислим какво ще правим през това време. Дали ще играем, ще работим, ще си говорим с другите пътници, дали ще седим спокойно или ще се движим вътре в колата. Така че, честно казано, това е изключително вълнуваща нова глава за автомобилната индустрия и обещавам, че ще ви предложим доста интересни решения.